В България тази дружба е толкова кръвожадна и толкова безмилостна, че за десетки години тези две страни ограбиха ни всеки ден. Те ни убиха, бе, пичове. Те ни убиват всеки ден, бе. Заради тях нямаме път и ще умираме. Саша, Заради тях... те накара така да прекипиш? Извинявай, питам те така директно, но до сега не съм се чувал по такъв защото начин. приказваме само някакви щуротии се приказват и защото денонощно хората умират от глад и от болести заради тези хора. Защото денонощно хората умират по пътища, защото няма пътища, защото са откраднати парите. Денонощно умират хора в болници, защото няма болници, защото продават лекарства безобразно, защото всичко е корупция. Защото нашите деца не могат да се лекуват, защото нашите баби и дядовци едва преживяват, нашите родители с някакви мизерни пенсии, не могат да си купат кисело мляко, за да може някакви хора да се разхождат с хеликоптери, с скъпи коли и милиарди евро да им текат в джоба. За да може нашите деца да не се образоват, да може ние да работим по цели дни и нощи, да изкараме пари, да си гледаме семействата. За това се гнева. Ти донесем ли, че направо За това се гнева, Саша защото, е абсолютно защото прав. ние позволяваме да ни Ние дори няма крадат нужда да се обаждаме. Браво, носа Саша. ни. Съжалявам, че просто това е толкова. Разберете, че тук става дума за истинска... Това е апокалипсис, бе, пичове. Ние позволяваме. Как излизаме? Хайде, говорим си. Как се случва? С това да излезем как да излеме? гласуваме. Това си говорим, да се хванем за ръце ние. Знаеш как се излиза? да излезем. Като гласуват над 80% от Така гражданите излизаме. в една държава, знаеш как? Гласуват И гласуват за партии, които не са ни крали 15-20 години, разбираш? И гласуват за партии, които не са ни лъгали всеки божи ден. И които не си контролират прокуратурата и всичките най-важни институции в една държава, които трябва да оперират, за да защитават своите граждани и да пазят закона и да хващат тези, които крадат всеки ден. Тогава се оправяме.